Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря, че сте тук. Да почнем, предлагам нестандартно от биткоина, защото имаше много интересно движение тази седмица. В самото начало на седмицата заради някаква новина, която дойде от Амазон, тяхно съобщение, биткоина дръпна с над 10% нагоре. Какво се случи? Това всъщност за пореден път доказва колко е непредвидима ситуацията с тия криптоактиви. Абсолютно. Даже подозирам, че като всеки пазар, който постоянно се търгува, примерно както са валутите, защото акциите се търгуват в часове, в нормалните работни часове без събота и неделя, биткоина, напротив, точно обратното, неговата активна търговия става точно в дните, като събота и неделя, с най-големите изменения, когато активността е по-малка, когато, да се каже, големите институционални инвеститори се затворили, не работят. Но интересното е, че по-скоро случва обратното. Не да реагира толкова на новина, колкото някакси да се изрови, че всъщност това движение, което е накарало пазара да прави нещо, му се намират извинения в потромата на, примерно, туитове на Мъски. Какво точно казаха от Амазон? На какво реагира пазара всъщност? Според мен реагира чисто технически на това, че нали, има интерес за използването му, за прилагането и на технологията изобщо, но според мен по-скоро говорим за отскок от това важно ниво, което беше 30 000, което се задържа, просто се активизира. Падна пазар под 30 и даже някои анализатори казаха, падне ли под този бенчмарк 30, може да падне на 15. Въпросът е как точно пада. И когато всички са го отписали този биткоин за сега, той изведнъж скача обратно на 40. Как стават тия работи? Много лесно. Трябва да следим винаги, когато имаме някакво такова ключово ниво. Дали е 30, 40 хиляди, 100, 20 и няма значение. Поведението на пазара не е просто да слиза отдолу, а как прави този пробив. Особено често се случва така, че пазарът, когато се търгува на едно важно ниво, всеки ден буквално минава под него, връща се или се качва над него и после отново се връща, това е доказателство, че се събира така енергия на пазара, която ще се освободи в някоя посока. И в случая трябваше наистина някаква такава новина. Цитираха се и отново туитове на Мъск и така нататък, поне в което видявах новинарският поток около криптовалутите, че те са причината за този поскъпване. Но не, според мен това е факта, че той просто не успя да преодолее това ниво последният начин. Да видим разпродажби, да слиза надолу, да се задържат цените под 30 000, да продължава да има спад. Това не се случи. Това е с поведението на инвеститорите в много голяма степен. Ако те са, как се казва, отчаяни от представянето на този актив, ще се върнат да го продават. Всеки натиск на продажби намираше покупка. Ето това ни показваше търговията около нивото 30 000. И това е много по-важно, отколкото новините, просто защото това показваше, че на пазара има пари, които са склонни да влезат. Дали те това са краткосрочни или дългосрочни? Да. Има ли шанс за още ръстове и по-големи рекорди от предишния път? Виждали сме го на 64 000 долара. Нали? И както видяхме, от 20 000 на 3 000. Много хора се вълнуват. Много хора накупиха на 60 000 и сега се чудят какво да правят. Ето това, много пари. Това е свойство на биткоин да бъде силно спекулативен инструмент и нищо друго. Всеки, който твърди, че биткоин е замяна на парите, валута, хедж срещу инфлация и така нататък, не е прав. Биткоин до сега се е доказал като силно спекулативен инструмент, нищо повече. Вие сте традиционалист? Аз не вярвам... Консервативен? Не вярвам, че нещата трябва да се слагат в някакви рамки. Включително и моето усещане е такова. То е в рамките по-скоро на скептицизма. От гледна точка на това, че биткоина ще стане парите, ще замени валутите и тези хора, които го имат сега, ще станат богати, а всички останали ще станем бедни, защото аз няма да съм от тази секта, която купува биткоини в очакване, нали, на катаклизма на света и това преразпределение на парите. Да, но биткоина... много хора в Америка направиха пари да продават зомби апокалипсис survival kit през интернет, нали, в eBay има такива неща, може да си ги някаква купиш. В някаква степен и това има подобно виждане. Но истината е, че биткоин вече е част от голямата маркетингова машина на Уолл Стрит. Включиха се банките, дори и Джейми Даймонд твърдеше, че преди години ще уволнява всеки служител
нали, на банката, когато той търгува с биткоини, а сега всъщност промотират и участват в тази голяма машина за правене на пари. Защото тези големи движения на цената са страхотни за спекулантите. Лошото е, че огромна част от тези спекуланти, които сега се включват на биткоини, които се включиха на високите нива, са всъщност хора, които не знаят въобще какво е, как се търгува. Сега пазара много се промени, вече имаш лесен достъп. Вече всеки може да купи през разни платформи, апове, приложения, без комисион, без не знам си какво си има. Страшно много варианти ти да вкараш пари в някакъв актив, какъвто си искаш. И да използваш заемни средства вече. Заемни средства, т.е. ливарич, за да отвориш по-голяма позиция, отколкото имаш пари, отколкото можеш да управляваш. Тогава вече може да стане много страшно. И тогава винаги става страшно, защото така стана страшно при всяка една криза на пазарите, включително и 1929 година. Тогава също гърмят огромни заемни средства. Не просто защото пазарът е паднал с 20%, защото по време на това движение такива сметки стигат нула. Както са стотици хиляди, така стават нула в рамките на няколко часа. Ето това е най-голямата опасност пред хората, които търгуват с биткоини. Не само, разбира се, защото това нещо, което го виждаме, да се върнем към новините за пазара, това нещо го виждаме и в Китай в момента, където имаме една подобна 20% корекция на практика от върхът, който е от преди месец и половина. Нещо, което мен лично ме притеснява. Това е корекция при акциите или как? Точно така. Каква е корекция при акциите? Китай. В Китай. Китайският индекс CSI 300 загуби 20% от последният си връх. И на какво се дължи това? Най-вече на регулациите, които прави държавата в технологичния сектор. Много силен регулатиран натиск има. Но те се опитват да ги подчинят тотално. Това правят в Китай. В Америка също говорят за нещо подобно, но просто не го правят. Може би лобито е по-силно. В Китай просто слагат сравнителни рамки, които нека да не звуча про тези мерки, защото не ги познавам дълбочина, но истината е, че се стремят в някаква степен и да заложат ограничения, така че да се защитават и потребителите. Аз имам усещането, че това нещо ще се случи и в Европа, и в САЩ особено, в някакъв по-дълъг период. Такива гиганти като Амазон, Фейсбук едва ли ще останат така без абсолютен контрол следващото десетилетие, както бяха през предишното десетилетие. И вече, какво очаквате да се случи? Не знам какво да очаквам. Очаквам една борба между лобита, кой да успее да покара не толкова... Това са трилионни компании, които имат пазарни дялове, които са много близки. Имат огромна власт. Огромна власт и финансов с данните, ресурс, с които разполагат. Не и финансов данни. Ресурс. Не само финансов ресурс. Днес дори си говорих с един клиент, който ми разказа за това как Амазон на практика има лостове, с които може да спира дребните обикновени търговци на стоки и всичко да минава през тях. Т.е. те да използват печалбите от техните складове. Така че това, което се случва, това монополизиране на цели сегменти от новата икономика и изхвърлянето на старата, със сигурност ще бъде погледа на регулаторите. Но това е тема на следващите няколко години. И пак казвам, това, че има някакви регулации, които правят временен спад на пазара, не означава, че те в дългосрочен план ще бъдат негативни за потребителите. Въпросът е, че това отражение, което има върху пазара в момента на Китай, то се прехвърля от технологичния сектор към обикновените компании, защото Китай не натиска само спирачката на технологичния сектор. Напротив, Китай ограничава кредитирането, стреми се да ограничи, ако теши финансовите спекулации, както беше с биткоина, да ограничи този балон на пазара. Защото китайският пазар се качи за една година с 70%. 2015 беше двойно по-голям ръст, 150%. След това направи много голям спад. Сега се опитват да бъдат нещата по-регулирани, за да не се прегрява икономиката, финансовия сектор. Но огромната част от инвеститорите в тези големи технологични компании в Китай са фондове, чуждестранни фондове. И очаквам, че ще има някакво отражение върху Wall Street в определен момент, може би в рамките на следващите седмици. Какво случва с акциите на Wall Street? Ами гонят върхове, но това са основните индекси. И прихващат малко и от тези притеснения от Китай. Какво показва статистиката историческата назад във времето? Сега обикновено през август търговията ще бъде на по-ниски нива.
хората почиват и така нататък. Това е нещо обичайно. Случвало ли се да има корекция в този период през август? Всъщност август е един от най-слабите периоди. Средно погледнато, исторически Wall Street губи около 1-2% през този месец. Винаги. Това е средно за всичките август месеци, които са правени. Пък силните периоди са септември и октомври. Всъщност, това е винаги създава една база за поскъпване по-нататък. Именно това очаквам да се повтори и сега, защото не смятам, че притесненията и драмите в Китай всъщност ще се пренесат в същата сила и на Уолл Стрит. По-скоро очаквам да се случи точно обратното, някаква по-малка корекция на американския пазар, може би и в Европа. И след това да видим отново засилване и връщане на оптимизма към акциите и, така да се каже, малко засилване на икономиката, защото има нужда да видим още по-добри данни. А темата за Делта варианта и евентуални нови локдауни? Тук гледаме много внимателно какво става в Англия, Великобритания. Вече се оказва, че там, където има напреднала вакцинация, няма да има необходимост от тези, защото много бързо и Делта вариантът бързо се разпространи и много бързо почна да затихва. Така че смятам, че по-скоро няма да има нови локдауни. Просто страните, които изостават от вакцинация, ще бъдат по-силно засегнати. Надявам се по край новия вариант да видим и активизиране на вакцинацията, особено в големите страни и, разбира се, в България, където ми се иска да догоним поне средното в Европа, за да нямаме тази опасност. Но да не забравяме, че топлото време, слънцето, движението на открито действа много добре, така че все още месец-два не виждам да има някакъв сериозен проблем за пазарите по отношение на делта периода в Северното полукълбо. Вие като главен инвестиционен консултант, ако някой дойде и ви попита сега подходящ момент ли е за инвестиране на пазарите, какво ще му отговорите? Да купува следващите седмици, когато видим някакъв спад, може би 5, може би 10%, нещо в този диапазон. Ще има ли нещо такова? Ами очаквам да има някакъв 5-10% спад. Корекция очаквате през август? Дори по-малко, всъщност, до 5%. До 5? Да. Не смятам, че Федералният резерв има намеренията да маха стимулите, така че да се усети върху пазарите. Не смятам, че и Китай е толкова страшна ситуацията, че да се прехвърли като паника на Уолл Стрит. Но не мога да кажа някакъв процент конкретно. Никой не ги знае тия работи. Разбира се, да. Въпросът е какво ви подсказва, нали? Да, просто тези 5% са ми нивото, което означава, че оптимизма взима превес. И все пак говорим за един месец. Наистина може да се развие това и в рамките на една седмица. Ако са над 5%? Ако са над 5%. Тогава песимизма взима превес, така ли? Започва песимизма да взима превес и тогава не трябва да се бърза. Изобщо не трябва да се бърза в момента с покупките, защото наистина вероятността, дори да не е 50 на 50 в тези два сценария, първият, който да видим е пренасене на проблемите в Китай по цял свят, по всички пазари, или вторият, който въобще не се обръща внимание. Все пак според мен в момента говорим за 50 на 50. Добре, в Китай проблема чисто административно продиктуван ли е? Не само. Натиск на управляващата комунистическа партия или си има някакъв фундаментален проблем? Има си и фундаменталният проблем от това, че икономиката се забавя. Тя се забавя, пак казвам, заради регулациите, особено и върху лихвеният. И особено и върху лихвите. И от факта, че всички програми и стимули, които ги има, изтичат на някакъв етап. Да, и в Америка ще изтекат програмите за стимули, но импулсът в световната икономика, която е кара да върви напред, си остава висок. Не съм песимист в отношение до края на годината, дори и за първото полугодие на следващата. Така че смятам, по-скоро говориме за оптимистичният вариант. Кажете ми за петрола няколко думи. Излезнаха данни за по-ниски запаси в Съединените щати от очакваното и това леко дигна цената на барелите. Какво се случва там? Това е тенденция, която се случва от няколко седмици буквално, няколко месеца. Търсенето е просто по-високо. Туризмът се е възстановил, пътуванията се възстановяват на практика от нивото от преди миналата година, от преди COVID-пандемията. Така че това е причината. Тези ниски цени принудиха много компании от добива на
шистов петрол, просто да затворят, да намалят производството си и в някаква степен се получава един дисбаланс между търсенето и предлагането. Също сега време, като расте цената, няма ли се върнат на пазара шистовите производители? Просто не става толкова просто. Това изисква много инвестиция, за да се задвижи машината, отваряне на нови работни места и така нататък. Но да, това се случва в момента, просто не толкова бързо. Не става в рамките на месеци. В икономиката е така, че се рушат производствените възможности много по-бързо, отколкото те се създават. При валутите нещо интересно има ли, което да си струва да бъде отбелязано? Валутите трябва да се гледа доларът. Защото поскъпването на доларът, продължаващо поскъпване, все пак тук загуби миналия месец и последните няколко седмици еврото загуби още цент 2, вече е на около 1,18 спрямо долара. Но това ще ни покаже дали преминаваме тази граница от оптимизма към паниката. Защото ново поскъпване на долара плюс покупки на облигации са абсолютният знак, че влизаме в някаква по-сериозна корекция. Така беше и предишните пъти, когато Китай създаваше някакви сътресения на пазарите. Дали с поскъпване на юана, дали с падане на акциите, без значение. Но този път не мисля, че първо Китай ще девалвира юана, защото миналия път беше много сериозен шок, много капитали се изтеглиха от страната, няма да го правят. И мисля, че в някакъв момент сега ще отпаднат този регулативен натиск и ще се поуспокоят нещата. Значи, за да обобщим всичко казано, вашия съвет е да не се бърза с влизане на позиция, да се изчака евентуално месец август, да видим дали ще вземат превес или да биковете купува, или мечките. Или да се купува много, много по-малко на порциики, защото според мен ще се отворят възможности. Аз лично в момента наблюдавам с интерес какво случва с големите китайски компании, примерно като Alibaba. Къде ще намерят своето дъно, защото смятам, че те ще представят много по-добре след това, поне в рамките до края на годината, защото след 50% спад на много от големите технологични компании възходът може да бъде доста бърз и силен, но това са спекулативни инвестиции. Това не е инвестиция или подход за инвестиране дългосрочно от човек, който не знае какво прави. По-скоро от хора, които са склонни да следят пазарите. Добре, благодаря много за анализа, който направихте. Желая успех. Благодаря. Пазете се и бъдете здрав.